До момента санаториумът в Поморие беше част от Военно-медицинска академия. С решение на Министерския съвет преминава към търговското дружество Вита ЕОД Велинград. Това дружество е с 100% държавен капитал, собственост на Министерството на отбраната. Болница Вита има сключен договор с Националната здравноосигурителна каса, което гарантира, че в санаториума в Поморие чрез този договор ще има достатъчно пациенти, които да се лекуват. Освен това, търговското дружество в Велинград завършва финансовите години на печалба и няма никакви задължения към кредитори. Промените се правят само и единствено, за да може услугите на санаториума в Поморие да бъдат използвани и в бъдеще от военнослужащите, цивилните служители, военнопострадалите и представителите на военно-патриотичните съюзи, както до сега. Здравното заведение ще остане под управление на министъра на отбраната и ще работи по правилника за реда за упражняване на правата на държавата в търговските дружества с държавно участие в капитала. Всички професионалисти, които са работили в тази болница за допълнително лечение, ще останат, ще бъдат ядрото на бъдещата болница, която ще работи вече като търговско дружество съвместно с болницата Вита от Велинград. Очаква се ремонтът на болницата за рехабилитация в Поморие да приключи до няколко месеца, а след това отново ще приема военнослужащи и цивилни служители. След като отново отвори, освен нова база и по-добри условия за работа на служителите и лекуване на пациентите, ще осигури по-добро заплащане на персонала. Промените се правят, защото направените финансови разчети от ВМА са показали, че приходите, които сега има този санаториум, не са достатъчни, за да се направи необходимата модернизация и да се гарантира съществуването му. След като промените станат факт, болницата ще може да сключи договор с здравната каса и така ще се гарантират и приходи, и работа на служителите. Затова беше предложено то да бъде апортирано към болница Вита, която работи вече няколко, може би повече от 10 години като търговско дружество и доказва добри резултати. Затова считаме, че по този начин ще запазим и Поморие, както за нуждите на военнослужащите от българската армия, така и даваме възможност да се използват всички икономически лостове на едно търговско дружество за развитие на такова лечебно заведение. Решението за промените в статута на санаториума в Поморие се поддържа от социалните партньори, Национален синдикат отбрана към КТ Подкрепа и Федерацията на независимите синдикати от отбрана Българска армия към КНСБ. Има и подкрепата на военно-патриотичните организации в страната. Пред служителите на санаториума в Поморие, синдикатите днес обясниха какви ще са обезщетенията, които ще получат при освобождаването си. Всички ще бъдат освободени от работа съгласно Кодекса на труда и законовите разпоредби в страната, без да се нарушават правата им. След обновяването на санаториума, служителите ще бъдат назначени отново на работа. Срещата приключи с подарък от работещите в санаториума в Поморие за представителите на Военно-медицинската академия и синдикатите. Тъй като нашата база, така че е на брега на морето и е с най-уникалната лечебна кал, ще липсва на ВМИА най-вероятно. Нашата синдикална организация, представителство на синдикална, искаме да ви подариме с БДПВР Поморие и на генерал Петрович за десетие. Ще му е мъжно за нас най-вероятно, обаче. Съжалявам, за спомен от сърце. Ние не се разделяме с вас. Ами, това уточнихме.